И така, както разбрахте, втори шанс за по-добра оценка на зрелостните изпити. Това окончателно решение взе парламента с промени в закона за предучилищното и училищното образование. Ясно ли е вече как ще се явяват на втора матура и кой трябва да определи тя, кога да се осъществи? Тези още много теми ще в сферата на образованието ще коментираме сега с доктор Юлиан Петров, който е председател на Синдикат образование към КТ Подкрепа. Добро утро, доктор Петров! Добро утро и добър ден. Честит 8 март на всички български жени, на очарователната водища и, разбира се, на всички учители жени, които са 90% от работещите с децата в България, което мисля, че е една много добра находка, защото жените са все пак по-добрата част от нашето човечество. Много ви благодаря за тези пожелания. Аз се присъединявам също към тях и сега ви предлагам първо да видим за тази идея за вторият шанс за явяване на матура и след това ще говорим по темата. Министърът на образованието Галин Цоков разясни, че основното предназначение на промяната в закона е възможността учениците да покажат повторно по-добри знания и да кандидатстват с по-високата оценка във висшите училища. Изпит, който могат зрелостници и вече издържали матурите, които не са доволни от оценката, да положат, за да повишат своята оценка и с тази оценка, оценката от този изпит по реда на матурите, да кандидатстват в висше училище. Основното предназначение е наистина да могат да, ако успеят да покажат своите така по-високи знания и умения на този изпит, да кандидатстват с тази по-добра оценка в висше училище. С промените в закона учениците ще могат да се явят на поправка по желание само веднъж и не по-късно от една година от датата на полагане на първия изпит. Това е доста добра мярка. Предполагам, че по нея ще се възползват сравнително малка група от завършили 12-класници. Хубаво е, че се прави в рамките на една календарна година след приключването на средното им образование. Дава се наистина добра възможност по този начин те да променят с очакване по-нагоре своята оценка. Същото административно добро е, че няма да се преиздава дипломата, а само ще има допълнително удостоверение, което да е като приложение към самата диплома. След повторното явяване на матурата ще се взима по-високата оценка от положения изпит. И така видяхме репортажа на Вероника Янкова. Колко добра е тази идея, господин Петров, според вас? Ще даде ли повече шанс на учениците? Те ще бъдат ли по-спокойни, като знаят, че ако не се представят добре, могат отново да отидат и да покажат своите знания? Краткият отговор е, че това е нещо добро, нещо положително, така един шанс към немалко деца, всъщност ученици, които са завършили вече и ще кандидатстват в висше учебно заведение. Но ако погледнем под повърхността, няма да са много тези ученици, защото учениците в така 12-ти клас така, през повечето от времето вече се насочват към конкретно висше учебни заведения и там много често формата си е формата на самия вуз, а не толкова оценката от матурата. Чисто статистически много малък е процента на въздействие на оценката от матурата, но въпреки това това е един втори шанс към тия ученици. Аз не мисля, че те ще разчитат на този втори шанс. Те по-скоро учениците, които учат и така вече си имат стратегия за своя живот и сценарий заедно с родителите, те ще направят всичко възможно още в първия шанс да се представят добре, но пак казвам кратки отговори, че това е нещо положително и нека да го има, след като вече е прието от парламента. Видяхме, че господин Стаматов каза, че една най-вероятно сравнително малка група ученици ще се възползват от този втори шанс, но все пак може ли това по някакъв начин да се отрази върху подготовката на учениците, които да си казват, ами ние ще имаме възможности за втори шанс за поправка, т.е. да си поправим оценките, ако не се справим добре на първата матура и да има някакво отпускане от тяхна страна? Категорично мисля, че по-скоро не. Тези, които наистина ще се представят добре, това е след една подготовка и то не само за съответната матура, е през целия етап на тяхното обучение, тъй че не мисля, че това фундаментално ще повлияе на... или по някакъв начин ще ги разхаите, за да мога да си кажа, аз ще опитам, направо ще отида на втория шанс и така. Малко ще бъдат тия ученици, които по този начин ще мислят, но пак казвам, това е все пак в някакви ситуации
бих казал, чрезвичайни или когато се случи. Понякога пък един човек или един ученик ни спада в една сценична треска и не може по най-добрия начин да се представи. И при тия ситуации, които са заложени в тая хипотеза в промяната на закона, ще могат да се възползват от тази промяна. И пак казвам, това не е лошо. Разбира се, с поглед към следващите промени в закона, да го кажем и така. Сега, говоряки си за образователната система, ако приемем, че сме изчистили това, че децата вече ще имат повече шансове за по-добри оценки, как ще изчистим проблема с кадрите в образователната система, защото там продължаваме да имаме недостиг? 10% по последни данни са в пенсионна възраст, а там работим ли? Бих казал, че от една страна ние така имаме едни чудесни учители и още по-хубаво е, че те имат сили да работят дори в пенсионна възраст, като ние правихме така едни статистики. София е на първо място, след още няколко града след нея, но 10% от работещите пенсионери, учители или такива в пенсионна възраст са тези учители, или директорите пък са 20% в работещи пенсионери или пенсионна възраст. Т.е. това е една мъдрост в системата, но нали, всяка една система би трябвало да погледне и към входа на системата, не само към изхода на системата. И на този етап политиките, които са насочени към привличане и задържане на млади учители, не са успешни. Макар че запазихме педагогическите специалности, макар че имаме достатъчно завършили учители, които могат да бъдат учители, със специалност учител, но по някакви причини не решават да влязат в системата. И така най-голямата нали, за мен беда в момента е, че тези, които решат вече да влязат в системата, по определени причини не остават. Това е прекомерното натоварване, липсата на партниране, както казват някои от тях в самото учебно заведение, някои от тях визират трудната комуникация с родителите, с институциите и дори сега този случай, който коментираме с първи клас и действията на една учителка. И министърът на образованието, за съжаление, така ни застана открито на страната на учителите. Аз отричам това, което евентуално се е чуло там и така. Там имаше спор как е поставено това устройство за подслушване и дали учителката е казала тези грозни думи. Че можем да поддържаме един такъв стил на поведение на всеки един човек във всяка една сфера. Но оттам насетни пък идват и другите въпроси, как се е случило този човек, било то полицай или някакъв друг, как е успял да вземе това СРС, кой му е разрешил, каква ще бъде отговорността. И нека да кажем, че в съдебна зала така нерегламентирани доказателства като тия нали, се заличават и не се вземат предвид. Тъй, че в този ред на мисли би трябвало обективно да мислим към всеки един такъв подобен случай. И нека да ни забравяме, че учителя е модел както на доброто и качество на образование, така и на доброто и качество на възпитание и създаването на граждани, които ще свикнат да спазват правилата. И всъщност изваждането над повърхността на един такъв случай на база на хиляди други, които са много по-добри и по-положителни, то разбира се, по-лоша новина някакси по-вървежна, но в крайна сметка ние разлюляваме този фундамент. Със сигурност, така май сме го коментирали и във вашето студио това, за учителя и за неговия авторитет. Това кореспондира и с решението на младите да останат, защото те не влизат толкова заради високата заплата. Коментирали сме нейния размер и така нататък. Петров, обаче, какви трябва да бъдат политиките насочени към това да привличаме млади преподаватели в системата на образованието? Знаете, сега предстои ротация в управлението. Ще видим дали професор Цоков ще си запази своята позиция на министър. На какво трябва да се заложи и какви политики трябва да влязат в сила, за да имаме привличане на млади преподаватели? Пожелавам му да остане, но той самия съм убеден, понеже го познавам много добре, че знае какво трябва да се направи, но му пожелавам политическа смелост и нали, политическо партньорство с другите партии, това наистина да се случва. И както примерно един министър на отбраната или на вътрешните работи, така брани много своите работещи в системата до доказване на противното, нека и той да го прави и всъщност нека да докаже, че е министър на учителите, на учениците и на всички. Всъщност много често Министерство на образованието, дори не визирам последния министър, така опитва да
балансира и дори да бъде министър на родителите и почват. Сега, приемно станало нещо, почват едни големи фундаментални проверки в тая образователна институция, а да сте видяли такива проверки в прокуратурата, дори с много, много по-драстични или в МВР, или всяка една друга сфера. И така. Финално само с едно изречение ни кажете, защо общо взето атакувате, така казва Първан Данков, кмета на Дупница, за това, че поиска проверка в училището, където изчезна 17 годишната Ивана, за това, че не се е работил с момичето, за училището, за учителите, които са и казали, няма да пиеш парацетамол, знаете, така започна целият този казус. Едно изречение буквално. Аз бих искал да кажа, че и днес на 8 март, при все, че огромна част от учителите са жени, но и утре така да вярваме повече на учителите и все пак да знаем, че образователната институция си съществува, но учителя институцията в нашата история, дай Боже да се превърне и в такава в нашето бъдеще, но в момента все още има да направим някои неща, да го видим като такава. И младите учители, и всички работещи в системата, и това уважение, което исторически българския народ е имал към учителите и към жените, респективно. Благодарим и много, доктор Петров, за този разговор.